И здравейте хора от YouTube, аз съм Слак Фокс и при мен е Жилен Дълнака. Здрасти. Ай! И сега сме в PvP България и ще играем на LARP PvP. Ай! Не знам защо съм се взел и фаерка. Мисля, че ще ми е полезно. Скачам ли? Да, е. Добре. Къде изчезна? Та се едно се телепортира човек. Не я видях. Ой, минаш пред мене. И ти? Даже и ме биеш. Както и да е. Аз къде? И тук знаеш колко време съм я гонил? Чакай, аз ще тръгна. Ей така. Да я пресрещаш. Много гадно е. Да, смисъл... Видях те! Само че не знам дали ще успя да се кача до толкова бързо. Защо? Отивай да заобикаляш от Заря, нали? Да я пресрещнеш. Чакай. Тъй. Да я скачай сега. Опа, сори. Карай. Бой. Тази вече не знае, че сме тим. Чакай, аз трябва да пушонки. И аз. Не! Тъй. Как се оглеждаш? Трябва да вкараме в байжена и е мъртва. Да. Аз ще я пресрещна. Ето тъй или иначе ще си мъртва пък. Каската умря. И браво. Аз тук тръгнах да я пресрещам, че тук се заглещах в пайжаната. Ела на дървото, искаш ли? Изчака да си смина, да си махна изприти плошинки и да си взема други. И аз ще направя. Че аз докато се кача на тия стълби съм голям кръг. Чакай, не скачай, ако някой скочи, тогава скачай. Защото си помисля, че сме тим и няма да скочат. Добре. Чакай, аз ще приготвя ябълката. Иди, скачай. Идвай. Чакай. Бе, човек, аз изпих фаерка. Изпих фаерка и изядох лек. Пък то, ако изям лега, ми дава автоматично фаерка. Този дето, аз го бях убил. Прей се, че бягаш. Прей се, че умираш. Идвай към мене. Ето ма. Идвай към дупката. То само смачкахме. Бягай. И сега малко трябва... И сега ще да умра, защото забрах да ям лек. Удряй ма, още не сме тим. Добре, само да стигна до него. Айде, този иде. Тук е мъртъв. Този за втори път го прецакваме тук. Жъл не мавай обаче. Спокойно. Пежната е. Аз го бил късна. Измъкна се. Той се измъкна, пък аз влезнах, а пък аз паднах долу. Аз от тук го без спокойно. Измъкне се и тогава.
Айде, мъртъв е. Убих го. Браво. Еми сега Warp Optim, само да не съм в комбата. Тъй. Внимай да не му удариш. Защото като съм с безбройни ще ме ланшотнеш. Това корки. Ето корки също да го прецакаме. Скочим от тим, аз ще гледам и когато, нали, после прави се, че умираш и отиди в дупката. Окей. И аз ще дойда. Само да си такова положението, които съм изпил отново. Дока разкова. Така. Аре, чакай се. Тръгвам се да се разкарвам. Не, Тръгвай, бързо, отивай при този. Да, айде, отивай. И отивай към дупката. Добре. Сега бегай към дупката. Тръгвам. Някой друг също има там. Бързо, тук има още 2 човека. 3 човека ме бият. Бегай към дупката, който дойде. Бегай към дупката. Само да ни дойдат всички. То никой не идва. Бързо скачи при тях. Скачам пък. Когато стане. Ой, аз бия по тебе. Ей, не ме наричай ти. Аз тук съм с 2 човека. Пък като гледам, че май с един. Да. Чакай, аз съм при тебе. Не, ди, че сме и твърде изи. Иди се бий там, ако вземеш някакъв кил. Окей. Но този пак почнаха да бегат. Вече съм една в една. Не, ето пак дойде. Той сме остана АФК. И ще го убия пък. Аре, бързо идвай към мен. Идвам. Скачай към дупката. Скачай в дупката. Добре. Аз тук чакаля. Както винаги. Аре, бързо идвай. Той скочи. Ай, в пажата падай, в пажата. Еми, той има такъв пажен да мине. Майко! Майко, на половината се измъкнах. Няма къде да избегаш, брат. Това е дупката. Охо, Казка, мълчи. Ама той се сложи много. Найс. Сега щупим ли панталоните, джитвай колкото можеш бързо. Чакай, че на мене... Нямаш каска обаче. Видях аз, но сега сменям целия сет. И пия по-шо. Човек, купиш я, знаеш колко бързо можеш да го убиеш? Браво, бързо кликаш. Чувам те. Няма да избягаш, бе.